Здрасти, приятели! Днес се включвам с един малко по-различен влог. Отново ще спортувам, но няма да ви показвам своята тренировка, а ще приказвам за други неща. Както виждате, тези, които ме следят канала, отново съм в началото на Хамамбер, на пътечката, която е със стълби, и ще правя тренировка за крака. Въпреки хладното време, аз съм се облякал добре. Отново съм с моята жилетка с тежести, с 15 кг на мен, и ще направя тренировка за крака. Но пак казвам, днес ми е почивен ден от абсолютно всичко и аз като вас трябва все някога да почувам. И днеска бях запланувал единствено и само да се наспа добре, да няма аларми, да няма ранно ставане, да нямам тренировки, да нямам съответно звънение по телефона и консултиране на хора, да нямам абсолютно нищо. Но днешния ден, още от сутринта, ми го развалиха. По-точно един брокер ми се обади и ми го развали. И затова реших да снимам този клип, защото така или иначе от сутринта, то не че ми тръгна на зле, но като ми се обадя по телефона и като ме събуди, беше някъде около 8:30. Нали, вече дена ми тръгна по малко по-различен начин. Затова реших днес да снимам за брокерите. Бях решил, между другото, бях се нахвърлил на телефона доста неща, защото до сега нямах допирна точка до тези неща, но преди години, преди доста години, може би 7-8 години, когато бях студент, се бях сблъскал с брокери. Тогава обаче единият път, когато се търсях квартира, я бях намерил с брокер, но втория път квартирата намерих по друг начин. Но затова останете с мен до края на това видео. Не забравяйте да ми ударите по един лайк и да се абонирате за канала, естествено. Да ви покажа една красива зимна гледка. Да си дойдем на думата за брокерите. Какъв ми беше проблема с тях, защо изобщо го правя това видео за тях и как може да ги избегнем, ще ви кажа в това видео. Преди години ми се беше наложило да се наемам квартира. Следователно, когато търсех в другия град квартири преди 7-8 години, нали, Фейсбук, даже може би 10 на години, Фейсбук не беше толкова развит, нямаше толкова много обяви, нямаше такъв маркетплейс, имаше общо взето Ало.бг и още 15-20 сайта, примерно такива. Търсех, но знаете, че когато човек е студент, няма как, съответно трябва да намери по най-бърза начин квартира. И аз какво да направя? Веднага се обадих на 2-3 агенции за недвижими имоти, за да може брокерите там да ме консултират. Какво се получи? Получи се, че аз имах, нали, диапазон цена от до и съответно имах локация, нали, в дадени няколко квартала на града, в който тогава учех. И какво се случи? Няма да споменавам, между другото, агенции, защото, нали, те общо взето, повечето агенции, 90% от агенциите действат по един и същи начин. Нали, сега много хора ще кажат: ами ти не ги слагай всичките под общ знаменател. Ами да, ама то знаете, че когато 90% са по един и същи начин работят, повечето ги слагате под общ знаменател. Най-вероятно има и такива, които са добри и които не са толкова алчни, но това ще го оставим за по-нататъчно видео и размишление. В този случай
Какво бях направил аз? Отидах в агенцията и нали те ми казаха, избери си между 2 и 3 имота, които да гледаш. Без да губя време, избрах най-евтиния имот. Когато обаче от агенцията почнаха да звънят по телефона за този имот, казаха, че сега човека имал ангажимент, не знам си какво. И аз нали го ударах на факта, че просто е някаква случайност. И така се случиха нещата, че от тези всички имоти най-скъпия беше свободен и имаха ключ за него. Добре, окей. Аз без да губя време се съгласих и отидахме да го гледаме. Погледаме го имота, той беше жив зян, наистина беше уж нов, а същевременно много ново строителство, а същевременно много зле. Няма да ви давам кой знае каква информация, защото все пак нали, това са стари неща. Нали, идеята на този клип е да покажа колко са нагли брокерите и как с такива някакви хитри стъпчици искат да ви набутат. В случая тогава имота беше, мисля, че на 300 и няколко лева. Примерно да е бил 350-360. Не се сещам точно колко беше, както и да е. И в случая погледнах го имота и нали, казах на брокерката, че искам да погледна следващият имот, за да мога нали, да имам представа между 2-3 и съответно да взема някакво решение. Когато тя се обади един-два телефона, изведнъж как така се случиха нещата, просто всичко беше заето. Както изведнъж човека не беше, имаше ангажимент, както нещо друго, явно може би се беше объркала или най-вероятно беше излагала. Всичко беше заето. Единственият вариант беше този. Най-скъпият вариант. Просто когато човек те постави в такива условия, а ти примерно трябва да се нанесеш следващата седмица, просто това е ужас. Както и да е, аз без да губя време, платих този наем от 350 лева, платих още един депозит от отново 350 лева, както е стандартно, и заплатих 50% комисионна на брокера за този имот. Тогава нали, не се почувствах добре, но както и да е, превъзмогнал го това нещо. След това обаче, след няколко месеца, разбрах, че този имот е даван на други хора, а уж беше нов. Предишни хора, които отново, когато станат зимни месеци и студено, съответно имота няма добра изолация, дограмата е на най-ниското качество, избиваше влага, избиваше конденс, имаше мухъл, вратата толкова от студените месеци беше замръзнала, както и де. Мисълта ми е, че едва изкарах тази година. И когато мина тази година и съответно нали, не се почувствах добре от тази лъжа и така нататък, здравейте! Какво се случи по-нататък? Аз, без да губя време, по старият и изпитан начин започнах в квартала да липа бележки. Така и така, търся си квартира, дългосрочно, еди си какво. И за щастие тогава се намери човек, който, щом тогава съм плащал 350 лева за двустайно имотче от около 55-65 квадрата, нещо такова да е било. След това, просто ви казвам за сравнение на цените, след това се намерих 4-стаен апартамент, който човека искаше 250 лева. Нали, говорим, това е в не голям град, преди 10 години. Искаше човека 250 лева. Обаче на мен толкова стаи не ми трябваха, а реално бяхме само двама човека. И тогава сключихме сделка с човека, едната стая я затвори, нали, заключи я за него да си ползва нали, помещението като склад, а реално аз ползвах 3-стаен апартамент за 200 лева, хора. Искам да ви кажа нали, каква е съпоставката между цените на брокерите и реалните цени на хората, които обявяват своите имоти. Вярно, че това нещо беше в блок, който беше стар, но пък блока си беше тухлен. Както и да е, нали, няма да изпадаме в подробности. Това беше моята случка преди
10 години с брокерите. И идва момента, когато тази година отново се сблъскам с това нещо. Ще ви кажа няколко истории, които вие сами може да се направите сметката и преценката. Тази година в случая обявих даден имот. Обявих го имота във Facebook, обявил го в ALO.BG и в 2-3 още сайта. В OLX, в Базар, в такива сайтове за обяви. В обявата много добре и ясно пишеше, че с брокери не искам да работя. Тоест, ако може да не ми се обаждат брокери, защото не се интересувам, единствено искам този имот да се срещнем очи в очи с човека, който съответно го отдава под наем или иска да го наеме. И може би още на първия ден получих не по-малко от 20 телефонни обаждания. Тези 20 телефонни обаждания, 19 бяха на брокери, продължават да звънат супер нахално, въпреки че аз не желаях да говоря с тях, не желаях изобщо да използвам тяхните услуги. И какво се получи по-нататък? Изчаках няколко дни, съответно за да се натрупат повече обяви и повече реални хора. И през това време, може би приех около, без да преувеличавам, между 130 и 150 телефонни обаждания. Тези телефонни обаждания бяха 95% от брокери. Само да покажем, вече се качих на паметника и след малко ме очаква моята тренировка. Но да си продължавам мисълта. Тези брокери всевъзможно лъжеха. Единият казва, че е готов съответно да ми свърши ангажимент. Другият вече казва, че еди с колко, нали, било под пазарната цена и всякакви други такива лъжи. Дори между другото имаше хора, които им казвам, че не желая да работя с тях, но те продължаваха най-нагло и нахално да лъжат, дори да ми се обаждат втори път, трети път и просто, така да се каже, страдах от моята добрина. Обаче гледката просто няма как да не ви я покажа. Уникална. За брокерите обаждаха ми се постоянно. Дори ми казваха, нали, аз обяснявах как не искам да работя с тях и така нататък. И имаше една жена, която ми се обаждаше и ми казваше: да, господине, така и така, нямам проблем, извинявайте за безпокойството. И след 2 дена продължава да ми звъни. Вие свършихте ли си ангажимент, нали? Аз мога да използвам вашите услуги, нали? Така и така, нали? Да използвате по-скоро моите услуги, нали? Обаче, просто, какво да ви кажа, дори лъжеха. Казваха, вече в случая имаме хора, които са готови, имаме хора, които съответно се съгласяват на вашите условия, съответно ние пък ще намалим комисионната за вас. И някакви такива просто долнопробни лъжи. Аз не мога да разбера, значи уважение към всички брокери, но просто ако има брокери, които ми гледат клипа, моля ви се хора, не го правете това нещо. Това нещо е супер долно. Знам, че си изкарвате парите по този начин, но това нещо е супер долнопробно и карате човек да се чувства адски зле. Вие пренебрегвате абсолютно всички морални ценности и така нататък с идеята, нали, да изкарате някакви пари. Ми хора, не се прави така бизнес. Бизнес се прави по много по-различен начин и мога даже да ви обясня как. Може да ми пишете долу в коментарите, ако съответно вие сте се сблъсквали с такива проблеми и съответно пък ако някой брокер ми гледа клипа, може да ми пише в коментарите как той действа и защо толкова нагло и агресивно се действа. Нали, обобщавам ги всички под един общ знаменател, защото 95% от хората, които ми се обадиха, бяха брокери, а от тези 95% брокери нахалните бяха 92%, примерно казвам. Много рядко се случва някой, ако му каже, нали, така и така, здравейте, но не желая да използвам, нали, вашите услуги, той казва: да, добре, благодаря за което, извинявам се, че ви се обадих. Това нещо е супер голяма рядкост. Понеже е студено времето, ми се запоти малко обектива. Да продължим докъдето бях стигнал.
абсолютно без никакви ценности продължават да лъжат и така нататък. И даже в тази тема ще ви кажа нещо друго. Случайно намерих една статия на един бургаски сайт. Не знам дали се вижда, но аз ще ви я чета статията. Брокери в Бургас изнагляха. Няма да повярвате колко вече е тяхната комисионна. Така, брокерите на недвижими имоти шоково увеличиха комисионната, от която получават от своите клиенти. От 50% до преди една година, както ви казах, нали, аз преди 10 години платих 50%, тя вече е 80%. Това алармират читатели, които чрез различни агенции се опитват да отдадат имот под наем. И човека казва, нали, цитирано: свързах се с няколко фирми, всички те ми казаха, че комисионната вече е 80%. Това е вече безумие. Явно сме много богат народ, щом така драстично увеличават цените. Оплаква се собственик на двустаен апартамент. Така. Една от основните причини за увеличаването на процента на брокерите е войната в Украйна. Много от бягащите от размериците предпочетаха еди си кой и еди си кой град. Оказва се, че цената не е единственият проблем, пред който са изправени собствениците на имоти. Те са подложени на невиждано нахалство от страна на агентите. Почти е невъзможно да намерят клиент без намеса на посредник. Това е абсолютно вярно и го казвам с две ръце. Така, човека казва. Жената или човека, това малко прозвуча много кофти. Нали, не искам да обида никой, просто си помислих, че е жена. Защото е, нали, в женски род. Поместила съм топ обява в АОБГ за отдаване под наем и ми се обаждат само агенции. Как става този номер? Не разбирам. Кога толкова забогатяха хората, че само през агенции си търсят имот под наем? Изрично съм написал, че съм собственик и брокери да не ми се обаждат. Възмущава се нашия читател. Така. Сайта се е свързал с агент за недвижими имоти и той ни увери, че при тях той е една от големите компании, утвърдени през годините, и увеличението на комисионната, нали, все още няма и те все още работят на 50%. Но понякога цената зависела от имота и неговата локация. Адски нагли хора. Просто уникално нагли. Направо съм бесен, да ви кажа честно. Може да си направите вие сметка. Примерно, един имот, който е 500 лева. Вие го наемате на цена от 500 лева. Вие давате още един депозит, станаха 1000 лева. И трябва да дадете още 80% на брокера, т.е. още 400 лева трябва да дадете. Т.е. за да наемете един апартамент под наем, ви трябват поне 1400 лева да ги имате твърди пари и съответно вече всичко нататъка, нали, да си оправяте сметки и така нататък. Това нещо, хора, е направо адски много обират тези хора. Аз нещо друго искам да попитам. Понеже много хора се навъриха, станаха повечето брокери и така нататък. Искам аз да попитам, данъци плащате ли вие като сте брокери и така нататък? Защото аз знам, че много хора са брокери и съответно, когато вземат, всичкото е на ръка. Нищо не минава, няма никакви формуляри, няма абсолютно нищо. Нали, говорим за тези, които хора ги познават. Най-вероятно в големите агенции не е така, но няма значение. Въпросът е принципен, че това нещо е супер дразнещо. И имам един апел към вас. Независимо, отдавате ли имот под наем, искате ли вие, какъв е проблема да влезете в Facebook Marketplace, да влезете в BazaarBG, да влезете в OLX, да влезете в AOBG или в другите сайтове и да се свържете с хората. Колкото повече хора има така, съответно, да са от човек на човек, просто тези брокери ще отпаднат. Аз не вярвам, че всички хора ходят при брокери, било то за отдаване под наем или за наемане. Просто това нещо е ужас. И друго ще ви кажа. Какво според вас, нали, това е за всички брокери, които ми гледат клипа, ако изобщо има такива, но, нали, примерно ще кажа какво прави истинският брокер. Истинският брокер, примерно да речем, аз се търся апартамент, който да взема под наем. Какво прави истинския брокер? Аз отивам в офиса на брокера. Той ми показва така и така, този имот, този. Примерно да речем 10 имота. От тези 10 оставяме да речем 5. Той ме води в единия, после ме води в другия, после ме води в третия. Не да ми казва, отиди на този адрес и ме чакай там. Защо? Трябва, когато си брокер, да изпълваш абсолютно всякакви желания на клиента. Аз искам да ме вземе с колата, да ме закара до един имот, после да ми покаже другия имот и така нататък, за да мога аз, когато дам тези, примерно,
казвам 400 лева комисионна, дори много повече, нали, защото наемите се вдигнаха. Това нещо да знам и съответно с кеф да ги дам на човека, който ми е изпълнил условията и така нататък. И съответно пък който дава под наем. Примерно, човека, който дава под наем, да се даде ключовете на брокера да свърши цялото нещо. Да намери купувачи, съответно не купувачи, наематели, съответно в даден ден и час да ги строи тези 4-5 човека от наемателите и самия наемодател да прецени този става ли, този не става ли, нали, да се каже този примерно ние сме двойка, ние сме с куче, ние сме ирис какво. Нали, според мен това нещо трябва да направи брокера, да свърши цялата работа, за да може съответно да си изкара комисионната, която му се заплаща. А те искат с едно телефонно обаждане, ето намерихме ви и айде готова работата за 10 минути. Хора, така не се прави бизнес. И бъдете сигурни, че с времето това нещо много хора ще отпаднат и просто ще останат много малко хора, които предлагат на пазара и са брокери и така нататък. Така, няма да задълбавам повече. Казах ви каквото имах да ви казвам. Споделих моето мнение. Надявам се да ви е харесала гледката. Време аз да тренирам и да почивам в днешния ден. Защото утре пак ме чакат нови тренировки и така нататък. Това мисля да бъде от мен за днес. Може да коментирате долу какво е вашето мнение, вие дали сте се сблъсквали с брокери, ако вие сте брокери, дали нещо има, което аз пропускам или просто съм се натъкнал на най-лошите брокери на света, не знам. Пишете долу в коментарите за да водим по-интересна дискусия. Не забравяйте да ми ударите по един лайк, абонирайте се за канала и може да очаквате следващото видео, което ще бъде на малко по-весела тематика и ще бъде, знаете, че нещо или спортно, или по-различно. Чао, бъдете здрави и до нови срещи!